на 5 червено, залозите са открити отново. Ново завъртане от последен победител и това е 5 червено. Финални залози, моля. Закриваме залозите, желая успех на всички. Дами и господа, новия победител в тази игра с 20 червено, той следваща част от втора дозина и от трета колона, заемащо именно сплит с 21 комплименти, залози, моля. Следва ново завъртане, започващо от последен победител 18 червено. Финални залози, моля. Закриваме залозите, желая ви много късмет. Дами и господа, в тази игра на червено вече е малко за първа колона, част от секция Орфоен с комплименти, всеки заложени на едно червено. Моля за вашите нови залози. Нека да продължим играта с ново завъртане от последен победител, едно червено. Финални залози, моля. Закриваме залозите, желая ви много късмет. Дами и господа, нашият нов късмет в тази игра е червено. Четно и голямо от трета дозина и втора колона, заемайки глаза секция. Поздравления за лози, моля. Нека да продължим с ново завъртане от 35, последен победител в тази игра. Финални залози. Закриваме залозите, желая успех. Дами и господа, новия победител в тази игра е 30 червено и 4 голямо от трета дозина и трета колона, част от секцията. Комплименти за всички вас. Нови залози, моля. Следва ново завъртане от последен победител и това е 33 черно. Финални залози. Закриваме залозите, желая успех. Част от секция Орфоен с поздравления за лози, моля. Ново завъртане от последен победител, 6 черно. Финални залози, моля. Закриваме залозите, желая успех. Дами и господа, новия победител в тази игра има 30 трета дозина и трета колона, част от секцията. Комплименти за лози, моля. Следва завъртане от последен победител, 7 взема след 30 червено. Финални залози, моля. Закриваме залозите, желая ви много успех. Дами и господа, новия победител в тази игра е 25 червено, на 4 голямо, част от трета дозина и втора първа колона, част от секция глазам. Поздравления за лози, моля. Следва ново завъртане от последен победител, 25 червено. Финални залози. Закриваме залозите, желая ви успех.
Дами и господа, новия победител в тази игра е именно 20 червено. Наречете ми голямо, вземащо втора колона, втора дозина и част от тия секции. Се лъзи, моля. Ново завъртане от 23, последен победител в тази игра. Финални залози, моля. Закриваме залозите. Желая ви много успех! Дами и господа, новия победител в тази игра е 20 червено, вземащо втора цена и втора колона, част от секция Орфмайстър. Поздравления! Залози, моля! Следва ново завъртане от последния победител и това е 20 черно. Финални залози. Край на залозите. Желая ви успех! Дами и господа, нашия нов победител в тази игра е не червено голямо, трета разина и първа колона, част от Орфай секцията комплименти. Нови залози, моля. Нека продължим с ново завъртане от последен победител и това е 31 черно. Финални залози. Край на залозите, желая успех! Дами и господа, новия победител е 19 червено, не черно и разбира се голямо число вземащо трета дозина, втора дозина и първа колона, част от глаза секцията. Залагайки, дами и господа, именно с приз 22 поздравления за лози, моля. Следва ново завъртане от последен победител и това е 19 червено. Финални залози, моля. Закриваме залозите, желая успех! И малко от първа дозина и трета колона, част от секция Орфмайс. Поздравления! Нови залози. Продължаваме играта с ново завъртане от последен победител и това е 6 черно. Финални залози. Закриваме залозите, желая успех! Дами и господа, 21 червено е новия победител. Той е нечерно и е голямо, вземащо втора дозина и трета колона, част от секция глаза, намираща се на сплит с 18 комплименти.